Пилешка кавърма. Необходими продукти. 500 грама пилешко месо от гърди. 2 моркова. 2 глави лук. 1 тарелка гъби или гъби от бурканче. 400 грама домати от консерва. 1 зелена и 1 червена чушка. 4 яйца, сол, черен пипер, червен пипер, чубрица, 1 чайна лъжица захар, 200 мл вода. Начин на приготвяне. Измийте пилешкото и го нарежете на купчета. Запържете го в тиган в малко мазнина, заедно с лука и добавете морковите, чушките и гъбите. Подправете с подправките и прибавете водата, докато се задушат зеленчуците. Сложете доматите и 1 чайна лъжица захар. След като абсорбират, чукнете 4 яйца и сложете капака, като изключите котлона. Да ви е вкусно!